Това е един от трите вида квас, които аз имам. Това е квас от силна или твърда пшеница. Може да видиш какви шупли са се образували вътре в самия квас. При да ви покажа и другите два кваса, които имам, искам да направя едно уточнение. Аз храня моите класове с малко по-малко количество вода, което ще ви обясня след малко, но спрямо това с какво количество вода храните вашия квас, той се дели на два вида. Един е твърд, този, който аз предпочитам, той прави повече шупли и съответно този квас се храни с малко по-малко вода. Другият тип квас, това е течен, който се храни с малко повече вода. Аз каквото правя лично, държа с моя квас в твърдо състояние, с по-малко вода, когато реша да меся и да правя каквото е било с квас. От предната вечер делям си едно количество, захранвам го с повече вода и на следващия ден го използвам. В най-общ аспект това се прави, защото когато използвате квас за печива, каквито е да било хляб, мъфини, палачинки или във всяка една рецепта, в която сте използвали мая, може да замените с квас. Това се прави, защото е хубаво кваса, който използвате за вашите печива, да бъде в пик. Показвам, това означава кваса да е в пик. Той трябва да е изпълнил обема на съда, в който е сложен и също така да образува едно като калпаче отгоре в самия квас. Квасът ви е спаднал. Това означава, че самия негов пик е преминал и не е толкова подходящ за влагане в печива. Това е втория квас, който аз имам. Пълнозърнесто брашно. Той е направен от лимец и бял ръж. Може да забележиш какви шупли той е направил. Той, както и другия ми квас, също е хранен по модела твърд квас, т.е. с по-малко вода. Ето може да забележиш, че е отдолу. И третия мой квас, той е от обикновено бяло брашно и лимец. Може да забележиш и неговите шупли. Той също, както другите два мои кваса, е хранен по модела с по-малко вода или твърд квас. Общо взето, това е което ви трябва. Купа, в която да смесите съставките, кантар задължително, брашно, квас, лъжица, една купа, в която да си оставите излишния квас и вода. Ако искате да бъдете прецизни, използвайте термометър и ви трябва някаква температура от порядъка на около 30 до 35 градуса. Малък трик как да се вземете от класа. Винаги потапяте лъжицата в топла вода и така вземете от класа. Винаги се маха горната част. Този квас, който съм взел от горната част, си го отделям отстрани и си вземам от долната част от кваса. Това се прави, защото кваса, който е на дъното в буркана, където се държи вашия квас, е по-силен от този, който е отгоре. Съветвам се, като си разделили кваса, който ще използвате и този, който е захвърлен или влаган в каквото вие прецените, примерно като бананови мъфини, хляб, фокача, палачинки или каквото искате. Рецепт за всички тях ще намерите долу в описанието. Хубаво е да си измиете буркана. Кваса, който аз съм си оставил, е 40 грама. Към него добавям 18 до 19 грама вода. И добавям 40 грама брашно. Сместа е хубаво да объркате с някаква лъжица, пръчка. Аз ще ползвам и такава клечка. Тук ще ви обясня един трик, който аз правя с моя квас. Повечето хора биха сложили моментално 20 грама вода, което прави съотношението между брашно, квас и вода 1:1:0:5. В случая аз винаги оставям грам 2 вода, защото водата не се освоява по един и същи начин в началото от кваса и брашното и винаги се налага да добавя още малко вода. Затова потапям си пръсти и просто напръсквам малко вода. Ето това е моят квас. Слагам го в бурканчето. Навлажнявате си леко пръстите и притискате самия квас. Ето може да забележите, моят квас е нахранен. Затварям. И съм готов. Оставям го настрани, на стайна температура. Измивам си купата и ще нахраня и другия квас. Рецепти за остатъчния квас
ще оставя долу в описанието, имам цяла папка за това какво може да приготвите с квас, която ще намерите в моя канал. Накрая сме от това видео, как да си храним правилно кваса и да достигнем едно високо ниво, при което да правим ни хубави обемни хлябове, хубави печива и сладкиши. Надявам се това видео да е било полезно, надявам се да сте научили нещо ново. Ако е така, много ще ми зарадвате, харесате това видео, споделите с приятели и оставите по един коментар по това видео. Това адски много помага на мен и моя канал да се развиваме, да продължаваме напред и да правим все повече и повече видеа и да радваме нашата аудитория. Чао, нови срещи! За нас беше чест да ви покажем как да се грижите за вашия квас. Надявам се да сте разбрали след това видео как правилно да храните вашия квас. Чао, нови срещи! За нас беше чест!